Здравейте! Намираме се на входа на пещерата Проходна, близо до Карлуково. На входа се вижда един лагерен огън, но покрай него няма никой за звук. А отвътре се чуват доста странни звуци. Аз лично не бих смел да предполагам какви биха могли да бъдат те. Сега ще разберем. Не, това е брутално. А ти какво, нали не снимаш на видео? О, да. Както да ме захлопи. Here we go, победа! Да подлизно. Тръгвам. Не съм
вече остарел. Остарей на дъгале. Как кръгнах нещо грубо. Джиджак. Ай си. Филмон. Как ми се остава? Добър ден. Добре дошли в мечета дупка, пещера мечета дупка. Моля ти се. Турбите тук в пещерата. Тук да слаги ли? Налево. Стига, че Айде. хватя целият апарат. Има ли още там си? Има. Фил, хайде. Айде, Фил. Хайде. Аз съм далеч още. Добре, хайде, Фил, движи се. Айде, движи се, моля ти. Добре, вижте. Не знам така да тръсти. Ето я бабата връбчейн. Ето, и кълве. За слоги ли сте? За това. Не сам. С турбите мога да се кача. Почте. Как иде, мат, 2,50. Айде, така. Снимай, Хайде. Аре, последно, запомням се тя. Снимай, ще снимаш и тръгвай. Фил. Айде, готов си. Тръгвай. Айде. Аре бе, Пужек! Аре бе, Пужече! Пужече! Човека Пужик. Аре, Пужек! Пужик! Ти, ако е видео, много хабиш. Бабата врабче! Фил, аре, нямаме време, къде си? Идвам! Ма за къй се забол, къде си? Напред ли си или тук вдясно? Само да проверя нещо, тук има нещо интересно. Добре, аре бързо, че няма време. Окей, излизам. Да, виждам те, давай. И това е някакъв тесняк, ле. Давай, още малко. Нещо не мога да мина. Нещо Аре, давай. скочил някакво. Какво те дърпа? Нещо ме хвана за кръка. Дърпай се бързо насам, ела насам. Дай ръка, Бързо. помогна. Бързо! Хващате, Аре, бързо бе! Какво е? Бързо, Фил!